Spiegel du mich von nach? E passt, ti non rimasto telefono, ti assuri, ci sforci qua. E bravo. E a sacca di sopra di che deve esci. Ah, e dovrei... Е, ти защо ми го остави телефона там? Не разбрах. Що ми остави телефона там? Е, па нали така и така ще дойми тука. Какво му е на котчето? Ranger! Grave mamune! Dico che dico un ranger! And block the house, honey. And she has no choice now. Actually, she has choices to go to the other corner, but who knows why she's sitting close. What is it? Not that she let me touch her. Now let's go on. She's coming to sniff me if I'm backwards. Huh? You got a puppy's mom? Valenti? Nali? Ranger is running over there. Ranger, could your mom shoot you? Show? Kiko wants to go to play. Nali, this is what I wanted from long ago. This stupid house, the roof to be open above because I could have made her so far. I'm not scared. It's the third year now. Nali, Nali, why did mom? So papa see mom. Where's the papa, mama? Millie is coming. And Bear is outside. Έγινε η μπορούσα μου. Ας μου σχολείς να κόσω. Τρέσω το κοντά μου σχολείς. Ντα, ντα, η πόσο το σημαρδί. Ζω βάζ να είμαι. Ε, έτσι ας κάπου ναι, μάκου, μάκου, σε μη σχολείω. Бер, кома мам. Али ти тук два пъти, третия път се измъкна отпред. Нема тук. И като земата дойде, и аз си затворих къщата и тя може си ходи там да се крие, обаче не го пуска него, той не спи в къщата. Не го ли пуска, аз там служих с кладца слава. Не мога спи. Не му дава да влиза. Не. Тя му се заби отвън, като се играят и искат да бъдат. Спеше вътре. Е, още може, но него не го харесва. Да играе отвън да се. Не, по-късто го дъвче, зъби му. Да, да,
Запчон ти мисля, обаче па не ходи там, а седи тук покрай мене се върти. Да не те сръвка. А виж как сега се опира в мен обаче. И така я плашиш. Нищо не правим. Ела, милитка, ела. Але. Хайде. Алинка. Като влезем и тя винаги ми скача отзад на гъза. И на мен идва да ме душка обаче. Не, там. Не, скочи ми на гъза отзад и... Не, душкаме само. Пога не има разбиване, братче. Сега ще рипне на дупето. Ема да се отвърне малко. Една част разбих, като го открих и се подвърна. Защото той ми е четвъртия чувал. Ти га фърлява навънка. Коша навънка. Ти добре ли си? Да, добре съм. Нема къде да смърди. Ще, лед? Ще го занесем. Лед. Той е хлена, то да е само лед. Ама... Е го чувала тук. Това е на второ земята. Да, да. И на смърдня. Не, там го малините ги фърля. Да, да. И то са малините. Затова и го замръзнало да смърди. Ги, ще ги изфърли. Е, тук се решта. Един час. Сигурно. От как съм дошла? Не, ти като ми се обади, аз тръгнах веднага. Звъднах на майка ти, викам ми звъднали? Да, викам креста на нещо, викам река ли нещо ми навили. Ми не, аз те разбрах, че съм право тук. Чува, че си до от два. Така сме се разбрали. О, да сме разбрали. Али! Али! Тя хем иска да дойде, хем не изтиска. Кой ти би по-добито, мали? Ще ме ядеш ли? Да.